Слава на Господа! Слава на живият Господ Исус Христос! Божий народ Емануел! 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 Добро утро, църква! Добро утро, България! Добро утро на всички! Обърни се към човека до теб и му кажи добро утро. Фани го за ръката и му кажи добро утро, независимо къв си, що си, прегърни го и кажи му добро утро. Прегърни го, кажи обичам те с Христовата любов. Кажи му Христос те обича, Исус те обича, Бог те обича, Святия Дух те обича, и аз те обичам, и аз те обичам с тази безусловна любов. Тази любов, която, кажи му, тази любов, която не поставя условия. Кой къде ще отиде, кой как ще влезе, кой къде ще се намира, кой къде какво ще говори. Тази любов няма условия. Затова аз те обичам, кажи. С тази любов. Халелуя. Аз съм Божие дете. Вярвам Божието Слово, наречено Библия. Аз съм творение на Бог. И съм това, което Бог казва, че съм. Имам всичко, което Бог казва, че имам. И мога да направя всичко, което Бог казва, че мога да направя. Днес ще приема Божието Слово, Библията, в живота си, в сърцето си, в мислите си. И никога не ще си тръгна същият след днешната служба. Аз съм Божие дете. И любя безусловно. Прощавам безкрайно и градя характерът на Господ Исус Христос. Алелуя. Заповядай да седнеш. Слава на Бог. Слава на живият Господ Исус Христос. Как сте, църква? Как сте днес в неделя на 10 декември 2023 година? Някои хора започват да се приготвят за Рождество Христово, други започват да се приготвят за Коледа. Всичко е... Ще говоря за Коледата тази седмица. Между другото ще обсъждаме с пастор Ники, с пастор Софи, с заместник пасторката Мадлена. Ще обсъждаме във вторник вечер в библейското. Общува с нас в новото ни студио. В новото ни студио. Кажи благодаря на Господа. Кажи благодаря на Господа. В новото ни студио ще обсъждаме точно тази тема. Ще обсъждаме с всички вас точно тази тема за Рождество Христово и за Коледа. Да, ние знаем, че Христос не е роден на 25 декември. Със сигурност никой от нас не знае кога е роден Христос, но за нас е един светъл празник, който наистина трябва да отпразнуваме. Така че днес събрали сме се 2, 3, 5. Знаете ли, исках да споделя нещо преди проповедта, исках да споделя нещо, което наистина ме докосна в тези дни. Вижте, видях човек да става поради причината, че друг човек идва, стана и си тръгна. Това е много грозно. Знаете защо е толкова грозно? Защото този човек не идва заради Христос. Този човек не идва заради Христос, идва заради хората, идва заради човеци. Аз не мога да забраня някой да дойде в тази църква. Мога ли да ви забраня на теб да дойдеш на църква? Ако забраня да дойде някой на църква, означава, че църквата е моя, не е на Христос. И знаете ли, беше се получило преди време беше се получило в старата църква нещо, пастор Ники не можа да разбере правилно заповед, едно указание и се случи така, че дойде сестрата с детето и не бяха допуснати до проповедта. Не бяха допуснати, защото имаше един такъв указ, защото всички хора идваха точно в последният момент, когато аз проповядам. Не изчакаха хвалението. Не изчакваха. Но знаете ли, аз благодаря на Господ днеска. Аз благодаря на Господ днеска, че Господ пък прави така нещата, че този човек пак да се върне и да може да чуе Словото. Знаете ли, ние не сме обикновената църква, която е препълнена, готова с заучени фрази, да вървиме, да правиме, да струваме, по часовник да се движиме, да имаме 6 песни на кръст и тези 6 песни, нали, след на 6-та песен трябва да влезе дарението, или на 3-та трябва да влезе дарението, на 4-та трябва да влезе проповедта, на 5-та трябва да влезе, какво беше още там, някакви неща.
Ние сме църква на Светия Дух, аз чакам Светия Дух да дойде, кога ще изпълни сърцата ви и когато видят, че Светия Дух слиза долу на амвона, на сцената, защото в църквите ги наричат сцена, но аз го наричам амвон, защото това е олтар, свято място. Кажи на човека, това е свято място. И ако имаш нечисто сърце, нечисти мисли, е много трудно да държиш този микрофон тук. Искам да ви скажа нещо любовта. През цялото време се пееше за любовта на Господа. И ние вярваме в безусловната любов на Господ Исус Христос, нали така? И като Божи деца какво трябва да правим? Да любим без никакви условия. Без никакви условия да прощаваме, да премахваме обидата от себе си, да премахваме непростителността от себе си, да премахваме нараняването в себе си и да продължаваме напред. И да продължаваме напред, защото, знаете ли, любовта е нещо много красиво. Това е най-красивото нещо на света, защото пророчество ли било? Изцеление ли било? Нали, вяра ли било? Всичко си има време. Но остава накрая, остава кое? Любовта. Любовта на Бога. И знаете ли защо казвам любовта на Бога? Защото любовта на Бога изисква смелост. Знаеш ли, че любовта на Бога изисква смелост? Изисква смелост да се изправиш пред човека, който те е наранил. И да го обичаш по същия начин, както си го обичал. Любовта на Бога изисква по същия начин любов и смелост да се изправиш срещу човека и да му простиш и да продължиш напред. Любовта на Бога е толкова красива и толкова изпълваща, че изисква смелост, когато падаш, да се сетиш за тази любов. Да се сетиш за тази Божия любов, която е без никакви условия в твоя живот. И да се дигнеш и да кажеш, аз съм Божие дете и любя безусловно. Така че ако не си простил в този момент на някого, ако си наранен от някого, ако си тук в тази църква заради хората, какво ще кажат хората или как ще ти кажат хората, искам да ти кажа, че имаш грешен мотив. Мотивът ти, който трябва да имаш днес на църква или да идваш на църква е защото обичаш безусловно, защото прощаваш безкрайно и защото градиш на характерът на Господ Исус Христос. И това в цялото, в синхрон, означава да имаш какво? Смелост и дързост, като християнин. За да обичаш е нужно дързост и смелост. За да прощаваш е нужно смелост. Вижте, в 1 Коринтяни пише, любовта е търпелива. Нека да го прочетем. 1 Коринтяни. Просто сутринта се събудихме с пастор Софи и двете неща. Нека да видим 1 Коринтяни, 13 глава. Отворете го. 1 стих. И започваме. Ако говоря с човешки и ангелски езици, а любов нямам, аз съм станал мед, що звънти, или кивал, що дрънка. Дрънка. И ако имам пророческа дарба и зная всички тайни, всяко знание, и ако имам пълна вяра, така че планини да премествам, а любов нямам, нищо не съм. Кажи, ако любов нямам, нищо не съм. Искам да кажа нещо, в любов нямам съчетанието между любов какво е. Съчетанието между любов е това, което ви казах. Да прощаваш, да имаш смелост, да се изправиш в обстоятелства, в ситуации, в трудностите на живота, в изпитанията на живота, в триалс, изпитания, нали така? Да се изправиш пред планината и да й кажеш, изисква се смелост да кажеш, в името на Исус премести се. Искате да ви кажа нещо, което се случи тази седмица? По някакъв начин оставих буса, без да е наръчна. И бях се сложил крака точно под гумата. И буса се качи върху крака ми с гумата. И аз заповядах в този момент, защото се изисква смелост в този момент. Много от вас ще се паникьосат, ще тръгнат да дърпат. Нали? Аз знаете ли какво направих? В името на Исус Христос премести се. И знаете ли, буса беше наравно. Той можеше да отиде или напред или назад, без да го фащам, без да правя нищо. Буса се премести с една крачка напред. И нямаме нищо на крака. Вижте, стъпвам си нормално, без слава на Господа.
Но в любовта на Господа се изисква и смелост, за да се изправиш срещу ситуацията и срещу трудностите. Имам ли някой, който ме разбира? Да. Сестра Мадлена, изкарай малкия вънка и слушайте проповедта. Слушайте цялото събрание. Днес нямаме толкова деца. Децата е важно да чуват Словото на Господа. Така. И ако раздам всичкото си богатство, имане, за прехрана сърмасите си, и ако предам тялото си на изгаряне, а любов нямам, каква полза? Любовта дълго търпи и е милостива, любовта не завижда, любовта не се превъзнася, не се гордее, не безобразничи, не търси своето, не се раздразня, не държи сметка за зло, не се радва на неправдата, а се радва заедно с истината. А се радва заедно с истината. Когато ти казват истината, защо не се радваш? Когато си изобличен от истината и когато дойде изобличението за правда в твоя живот и направено с любов, защо не се радваш? Знаете ли колко се радвам, когато съм изобличен? Лошото е, че няма кой да ме изобличи от вас. И трябва да търся себе си във всеки един вас, за да мога да бъда само Господ да ме изобличи. И повярвай ми, когато дойде да те изобличи Господ, мислиш, че е толкова лесничко, но не е толкова лесно, когато те изобличава Бог директно. Там е малко по-трудна ситуацията. И знаете ли, всички Божии хора по света, съм забелязал, че Бог ги изобличава по много труден начин. Докато хората, които са последователите на Христос, които не са, нали, които имат авторитета на някой пастор, на някой Божи човек, тях им е по-лесно, но те се нараняват от хората. Затова и днес говоря за любовта на Господа, че изисква смелост и тази смелост премахва нараняването от сърцето ни. Премахва непростителността от сърцето ми. Има някой, който не е простил. Прости в този момент на човека, когато обичаш и когато те е наранил. Защото вижте какво казва. На всичко фаща вяра, на всичко се надява, всичко търпи. Виждате ли, когато казвате от устата ви за обичам те, колко неща трябва да имаме в нашия живот? Виждаш ли? Любовта никога не отпада, другите дарби обаче пророчества ли са, ще се престанат. Знание ли, ще се прекрати, защото отчасти знаем и отчасти пророкуваме, но когато дойде съвършеното, това, което е частично, ще се прекрати. За мен няма по-съвършено нещо от любовта на Бога. За мен няма по-съвършено нещо, което е излято на тази земя върху Божиите деца. По-съвършено нещо, което да падне, но в тази любов има понякога критика. Понякога изобличение. Чуй ме добре. Понякога дори леко смъмрене, за да можем да влезем в откриволичещия път. Хората мислят, че когато им се скарам, аз не ги обичам. Добре, Господ, когато се скара, не те ли обича? Добре, Бог, като се скара, не те ли обича? Не ви се е случило. Добре, има ли християни тук в тази зала, който някога Господ да не му се е скарал? Има ли християни, които Бог им се е скарвал от време на време? И се чувства, нали, малко... Добре, тогава какво означава, че Бог те сърдит и не те обича ли? Искам да ти кажа, че точно така напротив. Още повече ти обича и това е за твоето изграждане. Да бъдеш човек, отдал сърцето си. Ами няма да проповядвам аз днеска. Аз днес няма да проповядвам, просто исках да ви насърча с нещо, че когато обичаш даден човек, ти трябва да имаш смелост да се справиш. И така казах, че ще проповядвам единствено на 24-ти този месец. Значи ще проповядвам единствено на 24-ти тук на този анвон, защото ще проповядвам за спасението. За това какъв подарък имаме. Вярвам, че това ще ми сложи Господ да говоря. За да осъзнаем какво имаме в Христос. И кой е Христос за нашия живот. Че Той се роди ето там в една ясла. Вижте каква красива ясла имаме. Благодарим на Господа, нали? Знаете ли, това, което Господ ми откри да направим на този анвон е
раждането на Христос, кръста на Христос и гроба на Христос, който е отворен и го няма. И ще бъде единственото нещо, което го има в света. Господ дава оригинален, не дава копия. Амин. И ще го направим, защото за мен това са... Всеки ще каже Възкресение Христово, нали? Велик ден. Но за мен също е празник, когато беше разпънат. Петъка. Защото дори в петъка, когато беше толкова мрачно за него и за нас, той пак ни обичаше. Той се качи горе и каза: прости им, Боже. Нацията, точно така. Прости им, Боже. Те не знаят какво вършат. И това беше пак с любов. Какво по-красиво. И вижте, това се изисква смелост, да се качиш горе на кръста, да бъдеш закован, прикован целия. И какво? Да кажеш: обичам ви. Прощавам ви. С други думи той казва: прощавам ви. А ти защо днес не можеш да простиш? Защо не можеш да продължиш напред? Амин. Няма да проповядвам. Аз искам само да направя две неща, защото после ще сляза. Две съобщения. Едното съобщение е, че другата седмица на 17 и на 24 декември службите се дърпат по-рано. И на 17 и на 24 декември ще бъдат дръпнати службите от 11 часа. От 11 ще бъдат дръпнати службите, за да може да... Защото 24 знаете, как се нарича? Бъдни вечер ли беше? Бъдни вечер. И бих искал да всеки да не го задържим, да отиде със семейството си. На 31 няма да имаме служба, както ви казах. Ще имаме само на 24, ще хвалим Господа заедно, ще изпееме тези рождествените песни, които са. И след това ще си отидем там, където сме се нагласили да отидем. На 17 ще имаме декември, другата седмица, ще сме повече хора, защото ще бъде и остатъка от хвалението, ще бъде с нас. Ще имаме и други хора, които ще хвалим Господа заедно, силно, мощно, както днес. За мен винаги е едно и също. Но на 16 ще имаме нещо като общение с хваление. След обеда ли ще го направим? След обеда ще го направим към 4 часа, нещо такова, нали? 4-5 часа ще направим едно хваление. Ще има пак една съботна вечер на хвалба с общение. След това ще се опознаем, ще общуваме, ще имаме време да си кажем някакви неща. За мен е важното, може да го направим като молитвено, да се помолим заедно, да съюзим молитвата си и да я издигнем към Господа, защото е важно в една църква да се правят тези неща. Амин. След Нова година започваме и с молитвените събрания. Ще имаме всяка седмица молитвено събрание, ще се събираме пак, както се събирахме в старата църква в сряда вечерта. Ще издигаме глас към Господа, ще хвалим Господа и ще молим без проповеди, без нищо, без да си задължен на нещо. Просто идваш, молиш се, хвалиш Господа, молиш се и си тръгваш. Без да си задължен от нищо. Защото това е правилното и това изгражда молитвеният живот на един християнин. Амин. Нещо друго трябва ли да кажа? Или забравям? Нека да поканим пастор Ники. Пастор Ники е пастор на църква Съживление тук в град София и като цяло, нали, той е моят заместник. Той ще проповядва днес и ще ви насърчи и вярвам, че ще ви насърчи с много добро слово, защото аз ако тръгна да говоря ще ви обдреже, а той е такъв по-мекчик, той си е с истинското си, той е галевен. Айде да бъде благословен. Здравейте, църква! Емануел! Щом Бог е с нас, кой може да е против нас? Добро утро на всички, добро утро на всички, които са събрали тук в нашия молитвен дом. Редно е, преди да започнем, да сведем глави, да се помолим за Словото и да приканим Святия Дух между нас. О, Святи Душе, отвори сърцето ми към Словото Ти. О, Святи Душе, отвори сърцето ми към вярата Ти. О, Святи Душе, отвори сърцето ми към Духа Ти. Моля Те, Татко Небесен,
ти да ни направиш едни истински последователи на Него, на Исуса Христа праведния. Моля те в този момент да отвориш и да направиш сърцата ни онази благородна плодотворна почва, на която попадайки Словото, да даде благословен, обилен плод, плод, който да новоражда, плод, чрез който да се обръщат съдби и в крайна сметка да водят нови по нови неспасени души при Тебе, Исусе Христе. Татко Небесен, моля те в този момент и да ми направиш съд за почетна употреба, говори с устата ми, насочвай мислите ми. Предавам се в Твоите ръце, води събранието в името на Исус Христос. Амин. Уважаеми брати и сестри, преди няколко седмици тук от Амвона аз дадох едно послание, което говорих за Божието благоволение. Излагайки тогава своите мисли, аз говорих за някои качества, които е необходимо да притежава всеки един християнин, който служи с дух и истина на Христа. И някак си, въпреки че беше на челно място в моя списък, аз пропуснах едно основно качество. След служба аз започнах да си задавам въпроси. Господи, говориш ли ми, какво искаш да ми кажеш, защо направих това, не е ли това качество, което е много важно, аз го пропуснах. В същия момент аз се сетих, че преди месеци правихме послания, които ги пускахме, мини послания по Фейсбук. Тогава аз говорих по подобна тема и нещата отново не се получиха. При трансфера на данни, видеото беше отрезано, то не стана, въпреки това то бе излъчено. Аз тогава попитах нашия духовен водач и пастор Дани Хаджиев: пасторе, не може ли да върнем това видео и да го пуснем в пълнота от начало? Уважаеми брати и сестри, отново пророческо слово. Не, Никола, другия път. Днес е другия път, който се изпълнява. Бих искал да говоря за смелостта, защото аз продължавах да си задавам въпроси и запитах: защо точно смелостта, Господи? Не е ли това качество, което е било необходимо само за хората от библейски времена, понеже знаем и какви са били времената, те са се борили с лъвове и мечки и помежду си, като войни, визирам Давид. Заставали са срещу укази и закони на царе и васали, визирам Седрах, Месах и Авденаго, и Данаил, и редица други случаи. Знаеме за апостол Павел, който смело пропагандираше Евангелието, Естер, Ной, който ще в последващото ми послание ще го разгледам, и редица други. Тогава аз разбрах, че смелостта не е качество, което е характерно само за библейските хора. Смелостта е качество, което е необходимо и на нас днес. Дори само поради факта, че като приемем Господ за наш личен спасител и тръгнем по пътя, който ни е предначертал, ние сме задължени, уважаеми брати и сестри, да благовестваме и да свидетелстваме за Него. А както знаем, тогава почти винаги се изисква смелост. Не е ли така? Защото ние виждаме хората как не искат да ни слушат и те понякога ни говорят пренебрежително, но ние все пак имаме подтика да продължим да им говорим и да им свидетелстваме кой е Исус Христос и какво е направил Той за нашите, дори и заради техните животи. Днес, уважаеми брати и сестри, аз искам да ви попитам: вие имате ли тази свобода да правите същото? И колко ли хора сте пропуснали, само защото не сте имали смелостта да спрете човека и да го попитате: знае ли кой е Исус Христос? Или дори само поради факта и не сте имали смелостта да го спрете и да го поканите на църква. Халелуя! Не е ли така?
За какъв биха те сметнали другите хора? Искам да ви задам още един въпрос. Задавали ли сте си го? За какъв биха те сметнали другите хора? За смел човек или за малодушен? Дали се те виждали да взимаш трудни решения в тежки моменти? Или сте виждали да бягаш от отговорност? Дали сте те виждали, че когато понякога грешиш, си бил достатъчно силен и смел да си признаеш грешката и да я поправиш? Към такъв тип размисъл, уважаеми брати и сестри, искам да ви потикна аз днес сега. За какъв човек се смяташ? За малодушен или смел? Смелостта е следване на трудни инструкции в лицето на някаква опасност. То е умствена или морална сила да се изправиш пред опасност, страх и трудност. Смелостта е акт на уверено говорене и действие в лицето на опозиция и страх и способност да устояваш твърдо своите вярвания и виждания при преследване или незгоди. Халелуя! В Божието Слово, то е боговдохновено, както знаеме, и за мене Божието Слово е една своеобразна книга на смелостта. Днес ние можем да посрещнем предизвикателствата и всичко това, което ни предлага този живот, по два начина. Можем да го посрещнем със смелост или да бъдем изпълнени със страх. Не е ли така, уважаеми брати и сестри? Въпросът е обаче, какво мисли Бог по този въпрос? Както казах, книгата на смелостта, Бог обича смелите, защото това е признак на твърда вяра. Нека в този момент да погледнем в Божието Слово и да видим какво иска то да ни каже. Нека отворим в Исус Навиев, Исус Навиев, 1 глава, 9 стих. Нека потвърдим тази наша теория. В 1 глава, 9 стих, Божието Слово ни казва и то ни заповядва: заповядвам ти, бъди силен и смел, да не се плашиш и да не се страхуваш, защото Господ твоя Бог е с теб, където и да идеш. Халелуя! Знаете, че потвърждението трябва да е от няколко стиха, затова бих ви приканил да отворите и Второзаконие. Той не само ще бъде с теб, ни казва, но той ще воюва, той ще е за теб. Вижте, Второзаконие 1 глава, 30 стих. Какво се казва? Господ, вашия Бог, който върви пред вас, той ще се бие за вас, също както направи за вас пред очите ви в Египет. Халелуя! Ето го и третото потвърждение. Изход, 3 глава, 14 стих. Тогава Господ каза на Моисей, Изход 14, извинете. Господ ще воюва за вас, а вие бъдете спокойни. Халелуя! Смелостта, уважаеми брати и сестри, не е арогантност или гордост. По-скоро то е смирена увереност в силата и авторитета на Бог. Смелостта е това нещо, в което се стремим да бъдем дръзки и смели, разчитайки, отдавайки се на силата и авторитета на Бог да ни води във всичко. Халелуя! Както представих преди малко, различни истории с едно общо смелостта. Както разбрахме, тя ни е абсолютно необходима и днес. Смелостта ни, уважаеми брати и сестри, ни е необходима и днес, за да победим света. Обаче, за да се справим с тази наша задача, ние трябва да навлезем по-дълбоко и да разследваме основите, корените на тази смелост. Разсъждавайки
в тази връзка аз стигам и искам да ви кажа темата на днешното послание, което би го определил, би го назовал като смелостта и нейните основи в християнския ни живот. Започвайки изложението си по тази тема, аз искам да разсъждавам. Избрал съм условно 3 типа смелост, както съм ги назовал, върху които искам да разсъждавам. И ще търся отново библейски герои, които са ни показвали смелост в много трудни ситуации или в ежедневието си. Ще видим коя е основата на тази смелост на библейските герои, което ще ни послужи за пример това, към което трябва да се стремим, това, което да искаме да придобием, за да имаме смелостта на библейските герои и днес. Тези 3 типа смелост, които съм избрал, е смелост да устояваш срещу изкушенията. Ще раздаваме срещу смелост да устояваш срещу изкушенията. Смелостта да се покориш на Бог и смелостта да казваш не. Смелост да устояваш срещу изкушенията. Основата на смелостта, уважаеми брати и сестри, да устоявате срещу изкушенията е единствено четене, пребъдване, разсъждение върху Божието Слово. Какво означава да пребъдваш в Божието Слово? Това означава да четеш, да размишляваш и да си задаваш въпроси. Като, например, четем пасажа. Спираме се. Осмисляме какво иска да ни каже той. Задаваме си въпрос. Боже, говориш ли ми? Боже, какво искаш да ми кажеш в този момент? Не е ли това нещо, което не ти е угодно в моя живот и ти искаш да го премахна? И когато ти чуеш Божия глас и той ти проговори и ти знаеш, че има такъв проблем, редно е да паднеш на колене, редно е да поискаш прошка от него, най-вече е редно да се обърнеш и да му кажеш: Боже, аз съм безсилен в тази моя ситуация, Боже, предавам ти я, води ме, реши проблема. Това означава, брати и сестри, да четем, да разсъждаваме и да пребъдваме върху Божието Слово. Когато четем, разсъждаваме, пребъдваме и си задаваме въпроси върху Божието Слово, това ражда плодове. Нека да ви запозная с някои от тези плодове. Първото нещо, говорим смелост, в момента говорим за смелост да се справим с изкушенията. Четене и разсъждаване на Божието Слово, казахме, че е това, и сега разследваме кои са плодовете на четене и разсъждаване. Нека да отворим Псалом. Бих помолил умението да отвори Псалом 23 от 1 до 1 до 3. Първият плод. Не, благодаря. Първият плод. Успокоява духът ти. Четенето, разсъждаването на Божието Слово успокоява духът ти. Вижте какво иска да ни каже Господ в Словото си. На зелени паспиш да ме успокоява, при тихи води ме води. Освежава душата ми, води ме през прави пътеки заради името си. Когато си обезсърчен, когато си тъжен, чети, размишлявай, ела върху Божието Слово. Защото най-добрият съветник е Бог. Винаги трябва да забравите. Той на зелени пастбища ще те успокои, при тихи води ще те заведе, ще освежи душата ти и ще направи пътеките ти прави. Халелуя! Втория плод, който искам да ви дам на това следствие на процеса от четеното и разсъждаването на Божието Слово, е, че той пречиства сърцата ни. Нека да отворим Псалом 119-105
за да видим Словото какво иска да ни каже. Псалом 119, 105. Там ли сте? Имате ли Библии? Добре. Божието Слово казва: Нун, Твоето Слово е светилник за краката ми. Той осветява пътеката ни и ни казва за неща, които са му угодни в нашия живот. И ни разобличава за неща, които трябва да премахнем от живота си. Халелуя! Третия плод, който съм приготвил, искам да ви го дам днес, е, че процеса на четене и разсъждаване на Божието Слово изостря нашите възприятия. Нека отворим Притчи 3 глава, за да видим Словото какво иска да ни каже. В Притчи 3 глава Господ ни показва нещата, в които ще благоуспяваме. Ще показва нещата, в които ще благоуспяваме. Ако Притчи 3 глава, 5 стих, се уповаваме на Господа от все сърце. 3 глава, 5 стих. Уповавай на Господа от все сърце. Нали така? Господ ни показва в нещата, в които ще благоуспяваме. Ако във всичките си пътища признаваме Него. Четем 3 глава, 6 стих. Притчи. Във всичките си пътища признаваме Него. Така ли пише там, уважаеми брати и сестри? Ще благоуспяваме, ако не презираме наказанието на Господа. 3 глава, 11 стих. Сине мой, не презири наказанието от Господа и ще благоуспяваме, ако търпиме Неговите изобличения. Халелуя! Четвъртия плод, който искам да ви дам от това, когато от процеса на четене и разсъждаване и пребъдване в Божието Слово, е, че увеличава нашата вяра. Четенето, пребъдването, разсъждението в Божието Слово увеличава нашата вяра. Когато четем Божието Слово и когато видим, че то е вярно, истинно, валидно, разбира се, Божието Слово и Божието обещание. Дори и днес това увеличава нашата вяра. Няма как да не увеличи моята вяра тогава, когато прочетох седемкратното Божие обещание към Аврам. Ще те направя голям народ. От позицията на много хилядолетия днес, ние виждаме кой е този голям народ. Изпълнено. Това е еврейския народ. Ще бъдеш за благословение. И стана така. И днес ние знаем кой е Аврам. Ще те благословя и не те накажа как пише точно. Ще те благословя и ще бъдеш за благословение и в крайна сметка в тебе ще се благославят всичките земни племена и днес. Кои са тези племена? Това сме всички ние вярващи днес. Изпълнено. Когато чета и разсъждавам и гледам колко вярно, истинно и валидно, изпълнено в пълнота, дори и днес Божието Слово, това увеличава моята вяра. Халелуя! В заключение на тази точка, уважаеми брати и сестри, искам да ви кажа, че Бог никога няма да ни даде толкова сгъстен график, помнете го това, че да не можем да четем, да разсъждаваме и да пребъдваме в Божието Слово. Затова ние нямаме никакво оправдание, ако не го правим. Защото това е истината и на това постоянно ни учи нашия пастор и духовен баща Дани Хаджиев. Във всяка една проповед той ни казва да четем Божието Слово, защото това е истината. Само по този начин, четейки, разсъждавайки върху Божието Слово, ние можем да общуваме със Святия Дух и да се издигаме духовно от ниво на ново ниво. Халелуя! Халелуя! Второто нещо, което казахме, че ще разсъждаваме, е това е точката смелост да се покориш на Бог. Много интересно. Смелост да се покориш на Бог.
Това е най-мъдрото решение. Да се покориш на Бог. Не е ли така, уважаеми брати и сестри? Но не винаги е най-лесното. Трябва да го помните. Защото Той понякога ще ни каже неща, които за нас ще изглеждат нерационални, неразумни и нелогични. Не е ли така? Но ние винаги трябва да помним и да знаем, че ние винаги трябва да се покориме на Бог. Защо ли? Първо, защото Той е наш Създател. Той знае всичко за нас още от преди раждането до сетния ни край. Той знае нашите възможности, Той знае нашите лимити, знае нашите таланти, Той знае всичко за нас. И най-вече, Той знае Неговата цел за нашите животи. Тогава е най-разумно да се покорим на Бог, да тръгнем да преследваме Неговата цел за нашите животи, да тръгнем по пътя, който ни е предначертал и да изпълним Божия план за нашия живот. Халелуя! За потвърждение по тази точка аз съм избрал една история, уважаеми брати и сестри, която привидно никъде не се говори за смелост. Обаче истината е, че тя е навсякъде там. Това е историята на Аврам, на потопа и на Ноевия ковчег. Халелуя! В Битие 6 глава започва с описание на грехопадението на човешкия свят. Хората са представени като злобни, неморални, плътски, греховни, безбожни, нямащи нищо общо с Бог. И в цялата тази обстановка, ако мога да използвам тази хипербола, Бог бе пронизан в съвършеното си сърце от творението си. И Той казал, че ще унищожи света и всичко с жизнено дихание, за да ги накаже. И в цялата тази установка, уважаеми брати и сестри, и се намерил един човек, който за него казва, че ходил по Бога, смелият Ной. Ной получил благоволението на Бог. И вижте, какво казва Бог на Ной. Нека отворим Битие 6 глава от 13 до 22 стих, мисля, че, понеже не съм го. Да. Вижте, какво каза Бог на Ной. И Бог каза на Ной: краят на всяка твар се предвижда от мен, защото земята се изпълни с насилие чрез тях. Затова ето, ще ги изтребя заедно с земята. Направи си ковчег от гоферове дърво, да направиш стая в ковчега и да го измажеш отвътре и отвън с смола. Следващото. Направи го така, дължината на ковчега да бъде 300 лакти, ширината му 50 лакти, а височината му 30 лакти. Направи на ковчега прозорец, като изкараш ковчега без един лакът до върха, а вратата на ковчега постави отстрани, направи го с долен, среден и горен етаж. И ето, аз ще докарам на земята потопа от вода, за да изтребя под небето всяка твар, която има в себе си жизнено дихание. Всичко, което се намира на земята, ще измре. Но с теб ще поставя завета си и ще влезеш в ковчега ти, синовете ти, жена ти и снахите ти с теб. И от всичко, от всякакъв вид твар, която живее, да вкараш в ковчега. По 2 от всеки вид, за да запазиш живота им със себе си, мъжко и женско да бъдат. От птиците според вида им, от добитъка според вида му, от всичките земни животни според вида им, по 2 от всички да влязат при тебе, за да им опазиш живота. А ти си вземи от всякаква храна, която се яде, и я събери при себе си, за да послужи за храна на теб и на тях. И Ной извърши всичко, според както му заповяда Бог, така направи. Халелуя! С 2 думи. Бог му каза: искам да направиш ковчег, ще те спася. Нали така?
И Ной, смелият Ной, въобще не се забави. Той започна да сече гоферови дървета, да ги селектира, започна да събира смола. И вижте, смелият Ной, който в това поле на безбожност, само той, срещу всичката тази опозиция, и вероятно хората са минавали и са се подигравали, и са го сочили, и са го питали, и са се питали помежду си, за какво му е всичките тези дървета и това огромно количество смола? Къща ли ще строи? И аз съм сигурен, че през цялото време Ной е говорил за величието и непреходността на Бог, а те са му се подигравали, злословили са го, ако мога да се изразя на днешен език, хейтили са го в тази безбожна обстановка. Зли, неморални, плътски хора. Не е ли нужно огромна смелост и дързост, братя и сестри, да застане Ной срещу цялата тази опозиция? Това за мен е велико. Дори не мога да го осмисля. Другото интересно нещо, ни казва Божието Слово, е как той, според Божия си план, променил инстинкта на животните, за да отидат те по чифт, двойка по двойка и да влезнат в Ноевия ковчег, така както той бил определил. Защото нали се сещате, че той нямаше как да събере и селектира всичките тези животни. Това бил Божия план. Няма да влизаме в подробности, той завършил ковчега, Божието Слово казва, след 7 дни започвало да рами и оттам знаем цялата история. Ние искаме да обърнем внимание на това, каква бе основата на смелостта у Ной, кои бяха неговите корени, за да може той да извърши това творение със собствените си ръце, което Бог му казал да направи. Така, стигам и до точката, с която искам да разсъждавам. За основите на смелостта у Ной. Разсъждавайки върху Словото, тук съм извадил няколко основни точки. Първото ниво на увереност за неговата смелост беше, че той чу Божия глас. Не само чу Божия глас, уважаеми брати и сестри, той го разпозна. Второ, усещането на Божието присъствие. Ной усещаше Божието благоволение върху себе си. Това е чувството да благоуспяваш във всичко. Той бе много близък с Бога. Второто ниво на защита за неговата смелост. Трето ниво на защита и увереност в неговата смелост. Яснотата на Божиите насоки към него. Но и не само слушаше Бог, но той му се покоряваше. Бог не само му каза, искам да построиш ковчег. Той много конкретно му каза, искам да построиш ковчег. Толкова дълъг, толкова широк, 3 етажа, 1 прозорец, 1 врата. Яснотата и конкретността на Божиите насоки. Четвъртото ниво е... Четвъртото ниво за защита на неговата смелост беше преживяването на Божията сила в него. Искам само да си представите, уважаеми брати и сестри, тази обстановка, че когато си е лягал вечер и е гледал това велико съоръжение, той си е мислил, че няма как да го направи без помощта на Всевишния. Помислете само за грандиозността на скелето, за тези гоферови дървета и за това огромно количество смола. И той е гледал ръцете си нацепени с рани и е казвал, Господи, ще мога ли някога да премахна тази смола от кожата си? Той преживяваше Божията сила. Той знаеше, че Бог благоволява в него. Ние винаги трябва да знаем и помним, че когато Бог, уважаеми брати и сестри, поиска нещо от нас,
Колкото и в първоначалния момент да ни се струва невъзможно, както казах, нерационално, нелогично за нас да го направим. Винаги помнете, Той няма да ни каже нещо, което не можем да издържим. Той ще ни екипира със своята смелост, ще ни екипира с мъдростта си и всичко това, което е необходимо, за да можем да извършим в съществувание това, което Той иска от нас. И то по начина и във времето, когато е искал. Халелуя! Петата точка, която искам да разгледам пред вас съм си извадил близките взаимоотношения с Бог. Божието Слово казваше, той ходеше по Бога, той беше с Бога. Те общуваха. Халелуя! И като последно бих искал да дам и още една точка. Това е обещанието, което му е дал Бог за неговото бъдеще. Може ли да си представите тази обстановка и Бог да му каже, ще унищожа всичко, друго с жизнено дихание. Теб ще спася. Разбира се и хората, които влезнаха. Какво ли си е мислил Ной в този момент? Как ли е преживял всичко това? Халелуя! Гледайки тези 6 основни принципа за основите на смелостта у Ной, аз си мисля, че това е чудесен пример и като ключове за днес и за нас. Ние трябва да знаем и да разпознаваме Божия глас, да чуваме Неговия глас. Ние трябва да усещаме Божието присъствие и да се стремим да го придобием. Божието благоволение. Говорех преди известно време за това. Винаги, когато ни каже нещо Бог и чувам Неговия глас, то ще е ясно, точно и конкретно за нашия случай. Той ще ни говори за семейството ни, за брака ни. Ние трябва да искаме да го слушаме. Трябва да искаме да имаме близки взаимоотношения с Него. И с Святия Дух. За да може, както казах, да израстваме и да отиваме в ново, по-високо ниво. И разбира се, винаги трябва да гледам към Неговите обещания, които казахме, че са вярни, истини, валидни и изпълнени в пълнота дори и днес. И всичко това нещо увеличава вярата ни. Амин. Третата точка, която искам да разгледам аз днес сега, казахме, че това е смелостта да казваме не. Нали така? Смелостта да казваме не. Нека отворим Божието Слово в Римляни 13 глава, от 13 до 14 стих, за да видим какво иска да ни каже. Римляни 13 глава, 13 и 14 стих. Това е съветът на апостол Павел към младите хора за благопристоен живот и за живот в светлина. Вижте какво се казва там. Като в бял ден нека ходим благопристойно, не в пирувания и пиянства, не в блудство и разпътство, не в свади и в зависи. Но облечете се с Господ Исус Христос и не се грижете за плътта, за да угаждате на нейните страсти. Божието Слово са ни описани редица случаи на млади хора, които са казвали не на похота, не на всичкото лошо и нечисто. И това не, уважаеми брати и сестри, е променяло както животи, така и нации. Днес за вас съм избрал 2 истории. Отново на мъж и жена. Първата библейска история, която съм приготвил във вас, е тази на великата персийска кралица Астин. Тя беше една от най-красивите жени
на своето време. Нейният мъж беше вездесъщия персийски цар Артаксеркс. Той имал такова голямо богатство и неговите земи се простирали от Египет до Индия. Един ден той решил да направи 6-месечен пир, като поканил всички царе, князе, васали и големци на своето време. В края на този пир той заповядал на Астин, красивата персийска царица Астин, да дойде, да се представи и да играе вулгарни танци. И тя много ясно каза, уважаеми брати и сестри, нейното послание беше: не, аз няма да дойда и да играя. Не, което промени нации. Какво искам да кажа? Знаете, че по това време имаше заговор, ако мога така да се изразя, за Хитлера на това време, Аман, който искаше да изтреби еврейския народ. И ако тя беше наказала не, и тя ако не бе казала не, тя щеше да продължи да царува и след нея нямаше да дойде Естир, кралица Естир, която помоли царя, и нейната смелост също така запази, променя нации. Халелуя! Не! И промени историята. Не ме интересува какво е предложението. Не ме интересува какво ще загубя. Аз имам волята, смелостта да кажа не на нещата, които са грешни. Халелуя! Нов пример, който искам да дам, е за младеж на име Йосиф. Всички знаем тази история. Братята му завидяха и го продадаха като роб в Египет. Нали така? По този начин той попадна в къщата като роб в Египет при мъжа на име Петефри. Петефри имаше сексапилна и модерна жена. И един ден, когато той бе далеч от дома там по работи, тя извика Йосиф, младеж, 16-17 годишен, в разцвета на силите си, с възможности, далеч от дома си, разбира се, не по негова вина, в спалнята си. Разбира се, той дойде, защото той мисли, че свърши там някаква работа. Но когато влезна, тя го сграбчи и недвусмислено му каза: Йосиф, искам да правиш секс с мене. Нали така? Такава е историята. В този момент, уважаеми брати и сестри, Йосиф бе подложен на огромно изкушение. Далеч от дома, човек в силата си, с възможности, млад, осъзнаващ, че ако направи това, което тя иска, той бързо ще се издигне в своята позиция, ще да стане любимия слуга, но той имаше смелостта и дързостта да каже не. Халелуя! Това промени неговия живот. Бог зачете това. Не е ли така? Въпреки че той отиде в затвора, за много кратко време той се превърна във втория човек в Египет. Халелуя! И накрая, уважаеми брати и сестри, искам да кажа следното. Най-мъдрото и правилно решение е да се покориш на Бог. Иска се смелост да направиш това, което Бог ти казва да направиш. Иска се смелост да се отдалечаваш от това, което Бог ти казва да се отдалечаваш. Иска се смелост да отстъпиш това, което Бог ти казва да отстъпиш, и да предадеш всичко това,
което Бог иска да предадеш. Иска се смелост, с една дума, да се покориш на Бога. Винаги помнете това. Халелуя! Благодаря, нека Господ благослови Словото си.